Ись. И официално добре дошла на Анжелика Валиева, днешната гостенка, с която ще поговорим за родовите програми, как те се предават от поколение на поколение, колко родови програми всъщност имаме, как да разберем кои от програмите сме унаследили, какъв е принципа всъщност, Дар, можеш да преведеш? Мгм. И сейчас уже официально даем тебе слово, Анжелика, и мы просим тебя рассказать, какие программы существуют, как они проявляются в нашей жизни, как мы можем понять, какая программа у нас работает, Колко родови програми изобщо съществуват? и вообще сколько этих родовых программ существует, в принципе. И повечето хора, когато вече говорим за родови програми, те се сещат за негативни родови програми, но всъщност аз знам, че има и позитивни родови програми. И когда мы говорим про родовые программы, большинство людей думают, что они только негативные, только отрицательные. Но Марина знает, что есть и такие, которые влияют положительно. Мгм. Аз няма да спра да повтарям, че аз съм наследила много дарби от моята баба и това са позитивни родови програми. И Марина никогда не остановится повторять, что она наследила от своей бабушки много даров, много талантов. Мгм. И это и есть положительные родовые программы. Мгм. Просто ние хората сме склонни повече да работим със себе си, когато нещо негативно се случи в живота ни. И мы, люди, скорее всего, будем работать над собой, когда мы видим, что у нас что-то негативное. То есть И, что-то отрицательное должно быть, чтобы мы начали заниматься. и аз правих някакви лайфове, сторита тези дни и получих толкова много съобщения и запитвания от мои последователи именно във връзка с негативните родови програми. И последние несколько дней Марина получила очень много запросов, много сообщений о негативных программах. Да, и просто жените питаха как да разберем, кои негативни родови програми носим в себе си, как да се освободим от тях. И аз на всички казах, ще направим един урок с гост, нашата преподавателка Анжелика Валиева и тя ще обясни за тези процеси. И женщины спрашивали, как мы можем узнать, что это за программы, как мы можем понять, что у меня, например, проявляется какая-то программа. И Марина им рассказала, что будет вот этот у нас урок, наш преподаватель расскажет нам об этом. И, Да, при нас Анжелика може би не знае, но ние сме в навечерието в България на много светли празници, Великден. и у нас сейчас началась святая неделя, и Мгм. Пасха уже будет у нас. Ты знаешь, православная Пасха, она не совпадает с Мгм. католической. Да, и точно в това време, когато повечето хора са заедно с семействата си, с рода си, някои вече пътешестват и се събират, се отключва точно тези теми в пространството, включително за рода и за родовите програми и сценарии. И сейчас, когда люди собираются, семьи собираются, чтобы отпраздновать эти светлые праздники, поднимаются такие темы вот про род, про то, что мы унаследовали, что у нас есть, что у нас, возможно, будет. Мгм. И аз зная, че в твоята програма по родология ти много детайлно обясняваш за всяка една от 64-те родови програми, как се проявяват. Знам, че участниците разбират кои родови програми
носят в себе си, ги изцеляват, но моля те така по-накратко това, което можеш да разкажеш днес, да разкажеш на нашите участници, възможно най-така детайлно разбираемо за тях, какво са родовите програми, колко родови програми имаме, по какъв начин се прехвърлят родовите програми. И може би да дадеш някакви примери за най-често срещаните родови програми в твои клиентки, в твоята практика. И сейчас мы знаем, что есть 64 родовых программ, но мы тебя просим на этом нашем занимании, расскажи, пожалуйста, вкратце, насколько это возможно, какие бывают родовые программы, как их распознать, может, ты сможешь дать какие-то примеры от своего опыта, от своих клиентов. Мгм. Хорошо, спасибо Да, за благодарю предоставленную возможность. за предоставената възможност. Да, я поздравляю с праздниками. Поздравявам ви с идващите светли празници. И, конечно, то, что мы наследуем от наших предков, нашего рода, это прежде всего дары, да, и одновременно с этими дарами мы наследуем какие-то деструктивные кармические сценарии. Вот это и есть негативные программы. И поздравяваме ви с светлите празници, които идват. И да, ние наследяваме от нашите предци на първо място дарове. И едновременно с тях обаче ние наследяваме и някакви деструктивни програми, деструктивни сценарии. И точно това са тези негативни програми, които наследяваме. И возникают деструктивные, негативные родовые программы там, где нарушены родовые законы, нарушен поток родовой силы, наследия. И тези деструктивни и негативни програми се появяват там, където е нарушен родовия поток, където е нарешено течението. И в зависимости от того, когда это произошло, то есть насколько глубоко в поколениях, мы можем понимать, что чем глубже поколение предков, тем сильнее та или иная программа, если она не трансформирована, не исцелена И в и до зависимост, нас передана с поколения и, в поколение, накопив, можно сказать, свою силу. и в зависимост от това къде е зачената дадена програма, в кое поколение се проявява. Знаете, ние работим с 7 поколения назад. В зависимост от това, от каква дълбочина тази програма идва, е и нейната сила. Тоест, колкото по-далече от миналото е започнала, без да бъде трансформирана, без да бъде изцелена тази програма, толкова по-дълбоки са нейните последствия, толкова повече тя засяга. И мы работаем, взаимодействуем с нашим родом целостно, 7 поколениями. В этом наша целостность. И 7 поколений включают каждое по 7 основных родовых программ. Их может быть больше, но вот основные это по 7 программ. Получается у нас 49. 49 основных родовых программ. И по принцип родовите програми са 7 вида. И в зависимост от поколението, от което идва. Знаете, тези 7 поколения, с които ние работим, това обхваща нашата цялостност, т.е. възможния генетичен код, който имаме. И съответно, 7 поколения по 7 програми прави 49. Толкова са основните програми, които можем да наследим. Могат да бъдат и повече естествено, но това са най-базовите. И я начну
немножко рассказывать об основных программах по каждому поколению, начиная с глубинного поколения, седьмого поколения. И Анжелика ще ни разкаже за всички поколения по-мъничко, като започваме от най-далечното, седмото поколение. И седьмое поколение глубже всего соединяет нас с корнями. Да? То есть если представить как наш род как древо, то предки — это корни. Да? И более глубинно — это в седьмом поколении. И така, седмото поколение е поколението, което ни свързва с нашите корени. Ако си представим родовата система като едно дърво, нашите предци са нашите корени. И седмото поколение са най-обширните, най-далечните от нас. Мгм. И корни дают жизнь, да, питают наше родовое древо. И когда прервана связь, где-то искажены потоки энергии, а, можно представить, как мы теряем корни, да? То есть где-то отсыхают веточки. Я вам такой образ привожу, чтобы было понятно, как возникают вырождение рода. А вырождение рода — это и есть действие родовых деструктивных программ. И ако си представяме, че миналите поколения са нашите корени, ако някъде е загубена връзката с някой представител от предишно поколение или с по-голяма част от предишно поколение, представете си го като дърво, където корените са прекъснати. Дали са изгнили или са отрязани, няма значение, но губи се ресурса, губи се възможността по тези корени ние да получаваме хранителни вещества. И всъщност изкривяването или загубата на връзка с част от предишните поколения е точно нарушаване на родовите потоци, на нашето наследство. Може да си го представите все едно, лишаваме се от част от тази коренова система и това води до възникването на някаква болест, някаква програма. Тоест можем програмите да ги счетем за нарушение на потока, който ние получаваме от нашите предци. И седьмое поколение соединяет нас с самыми глубинными кодами жизни, жизненности всего рода. И седмото поколение е това, което ни свързва с най-дълбоките основи на живота, с жизнеността, с жизнените сили. Это позволение либо запрет на жизнь, да, и на передачу ценности жизни. И това е позволение или забрана за живот. И това е предаване на жизнените ценности. Насколько передается код жизни в роду, настолько род жив и имеет этот жизненный потенциал. Доколко кода на живота се предава в рода и доколко се предава жизнения потенциал. И когда есть деструктивные программы в седьмом поколении, то есть есть уже потеряна ценность жизни, то род постепенно вырождается. И когато са нарушени, то когато предаването на тази жизненост, на жизнените сили е нарушено още в седмо поколение, тогава рода постепенно започва да се изражда. Прерывается связь с духом, с ценностью, с самой ценностью жизни. И се прекъсва връзката с духа на рода, с оценката на живота, с ценността на живота, с самата жизненост. И мы часто это наблюдаем, поскольку далеко
не у каждого есть информация хотя бы по одному, по двум предкам в седьмом поколении. То есть утеряна память. И много често наблюдаваме такива явления, защото в днешно време много малко хора познават някой от седмото поколение свои предци. Може би един или двама представители. Тоест ние губим паметта за предишните поколения. И в седьмом поколении закладываются очень значимые программы родовые, которые могут проявляться как родовые мутации, то есть уже генетические болезни, проходящие, сформированные поколениями. И от седмо поколение могат да се предават някои много чести а, нарушения и програми, които засягат генетичния код. Това са различни генетични отклонения, т.е. нарушаването на предаването на наследството започва още от толкова дълбинен слой. И это происходит как запрет на силу, на продолжение рода, который возникает в результате даже исторических событий, войн. И това може да бъде и забрана за продължение на рода, като корена на такава програма може да се съдържа в някакви войни, които са се случвали в миналото. И в дальнейшем, в следующих, спустя несколько поколений, это может также проявляться как программы самоуничтожения, такие как алкоголизм. Это именно самоуничтожение, латентное самоубийство, можно сказать, уничтожение жизненной энергии. А зарождалось с предпосылки еще в седьмом поколении. И тази програма в следващо поколение може да се превърне в програма за самоунищожение. Може да засяга такива навици, вредни навици, които водят до смърт, като алкохолизъм, наркомания. Тоест, програми, които карат представителите на рода да се самоунищожат. Или когда потеряна память и потеряно состояние своего места в жизни. То есть вот появляется у многих запрос и поиск на предназначение, потому что мы чувствуем себя в этом поиске как потерянными. Или друга програма е, когато сме загубили памета за предишните поколения. Тя се проявява в едно вечно търсене на своето място. Вечно чувство, че не си там, където трябва, че не принадлежиш нито на определено място, нито на определено семейство, на определена професия. И точно тази нужда да търсиш себе си непрекъснато, къде е моето място, с какво трябва да се занимавам, е проява на такава програма. То есть это вот состояние уверенности, укорененности, что дает нам седьмое поколение, если там отсутствует связь, возникает нарушение потока энергии, то и появляются эти деструктивные программы вырождения рода. И когато нямаме връзка с предците от седмо поколение, ние губим това си усещане за принадлежност, това чувство за устойчивост. И тази липса на връзка с седмото поколение в следващите се развива в различни програми. Дальше мы поднимаемся ближе к поверхности. У нас следующее — это шестое поколение. След това минаваме малко по-близо към нас, към нашето сега, шесто поколение.
И в шестом поколении передаются, закладываются уже традиции, то есть то, что прошло 6 поколений, оно становится традициями. И когда прерваны связи, когда нарушен родовой поток связи с шестым поколением, то прерываются традиции, теряются културные коды, языки. В шесто поколение се залагат традициите на нашия род. Тоест, навиците, обичаите, които ние повтаряме непрекъснато в ежедневието си, за 6 поколения стават традиции. И когато е загубена връзката с шесто поколение, ние губим връзка с културния си код. Можем да загубим връзка с езика, който са говорили нашите предци, с различни обичаи, които изграждат културния ни код, които ни дават чувството за принадлежност. И традиции, они зарождаются в семье, в союзе, в парности. И как раз шестое поколение отвечает за а, поток любви, за благословление родом на создание любящих союзов. Если мы чувствуем в жизни, что трудно создать пару, то опять-таки мы смотрим в шестое поколение. Там зарождались программы безбрачия, например. И в шесто поколение е това, от което идват нашите представи за успешен съюз, семейен съюз или любовен съюз. От шесто поколение ние получаваме своята благословия за създаването на силна връзка, на хармонична връзка. И когато е загубена връзката с това поколение, е много трудно да се създаде такъв хармоничен съюз. Много често от шесто поколение идват програми, които после се развиват в програма Венец на безбрачие или други подобни. И традициите се получават точно от шестото поколение, от навиците, които развиваме. И в результате, когда утеряны ценности союза, любящих отношений в семье, то и дальше уже на следующее поколение, вот пятое поколение, основные программы это связанные с детьми рода. И тази невъзможност, това неумение да се създаде семейство, да се създаде хармонична връзка, да се създадат здравословни отношения от шесто поколение. В пето поколение, например, те се развиват вече в липса на деца. Пето поколение отговаря точно за децата, за плода на една такава хармонична връзка. И вот Затова, когато... здесь, Ага. Да, давай. И вот здесь как раз появляются программы бесплодия, невозможности зачать, поскольку родовой поток, уже нет поддержки родовой силы, чтобы даже если происходило зачатие, но чтобы родить, чтобы ребенок родился, часто бывают выкидыши. Это уже как либо аборты, как признак того, что вырождается род, и есть эта программа. И както казахме, пето поколение е за раждането на деца, за раждането на поколение. Извинявам се за тавтологията. И много често програмата за безбрачието в пето поколение се превръща в невъзможност да се зачене. Или ако става зачеване, тогава се проявяват ранни аборти или детето се ражда, но почива няколко дни след като се е родило. Това говори, че родовия канал вече е затлачен, не е чист, че душите на децата, идвайки в рода, не получават нужната подкрепа и нужната енергия от предишните поколения. И това отново е признак, че рода е почнал да се изражда, че енергията не е достатъчна. И как раз
Частые запросы тех, кто приходит работать с родом, это именно продолжить род, родить, зачать, также создать пару. Это основные запросы, найти предназначение. И основните намерения, основните искания, основните желания на хората, които идват да работят с рода, които искат да подобрят състоянието в рода си, е да създадат съюз, да намерят своето предназначение, да си родят дете, да заченат. Мгм. И также по пятому поколению очень часто встречающаяся сейчас программа — это программа кармического ребенка, когда человек приходит и живет не свою судьбу, а отрабатывает и карму родовую, то есть вся жизненная энергия уходит на закрытие э, родовых программ, можно так сказать. И един от другите основни проблеми, с които хората идват и започват да работят с рода си, е програмата Кърмично дете. Това е когато човек идва на тази земя и не живее собствения си живот. Вместо да следва своите цели, своите мечти, човека покрива с програми, които са се разкрили в рода му и живее чужд живот, реално. И мы можем это наблюдать, когда а, видим повторяющий сценарий, что проживаем похожий сценарий, как, допустим, прабабушки или какого-то предка, который был исключен в роду. И това можем да видим, когато забележим, че повтаряме един и същи сценарий. Че неща, които са се случвали на нашия, например, на наш дядо или баба или чичо, се случват и на нас. Тоест, имаме програма, която се повтаря, събития, които все едно се връщат отново и отново в рода на различни представители. И на нас. М. И часто также прерывание силы, энергии, получение силы, энергии, потока родового случается из-за нарушенного родового порядка, из-за нарушенной родовой иерархии, когда занимают не свое место в роду. Много често, когато наблюдаваме загуба на енергията в рода, прекъсване на предаването на този енергиен поток, е когато е нарушена иерархията в рода. Когато различни членове на различни поколения сякаш си разменят ролите и местата. И тогда, например, часто бывает, приходится историями, когда в какой-то момент дочь обнаруживает, что она становится мамой для своей матери. Или возникает чувство конкуренции между дочерью и матерью за любовь отца и супруга. Такива примери можем да дадем, когато в някакъв момент дъщерята поема роля да се грижи за майка си и сякаш започва тя да играе ролята на майка, която се грижи за детето си. Или друг сценарий е, когато, например, майката и дъщерята започват да си съперничат за вниманието на таткото. Мгм. И здесь получается, что по материнской линии уже нет поддержки, нет прямой поддержки наследования, а разворачивается. То есть уже не корни питают, а энергия уходит в корни. А родовой и закон природы — это именно когда корни питают, ствол растет, ветви появляются, дерево цветет и образуются плоды, но не наоборот. И тогава получаваме обратно движение. Все едно плодовете трябва да хранят корените, т.е. дъщерята трябва да се грижи за майката и да я поддържа. А законите на природата са, че корените хранят ствола на дървото, появяват се клони,
раждат се плодове. Никога не е обратното. И потому эта программа нарушенной родовой иерархии часто встречается в И, историях родов, людей, которые приходят работать с родом. и затова тези истории за смяна, за промяна на иерархията, за нарушаване на този закон за порядъка в рода, много често се среща в хора, които са дошли да работят с рода. Четвертое поколение у нас оно серединное между первым и седьмым. И это поколение основные передает дары, даже хочется сказать именно о дарах. Это гармония, баланс. Четвърто поколение е по средата. Имаме седем и четвъртото поколение е точно срединното. То е златната среда между тези, които са далече от нас и тези, които са близо. И то ни дава дара, тук говорим именно за дара на хармонията, на баланса, Изобилие, изобилието. изобилие в здоровье, в благополучие. И това изобилие не е толкова материално, това е изобилие в благополучието, в здравето. Баланс материального и духовного. Това е баланса между материално и духовно. И когда возникают нарушения родовых законов по четвертому поколению, основные деструктивные родовые программы, как раз это про а, я могу сказать, по запросам, да, вот приходят люди с запросом на финансовое благосостояние. И значит, как раз есть препятствия родовых программ в четвертом поколении. То есть запрет на изобилие. И четвърто поколение, както казахме, отговаря точно за това равновесие. Когато идват хора с искане да се подобри тяхното материално, финансовото им благополучие, това е точно искане, това е точно въпрос за четвъртото поколение, за изобилието, за имането на достатъчен ресурс. Мгм. И здесь также программа запрета на счастье. И тук, в четвърто поколение, е също така и програмата Забрана за щастие. Мгм. И часто приходят с ощущением, что вот есть какое-то состояние несчастья, хотя или страдания, хотя вроде бы внешне все благополучно. И това засяга главно хората, които нямат чувството, че са щастливи. Тоест, въпреки външните обстоятелства, когато виждаме, че човека има достатъчно материална база, че няма някакви особени причини за страдание, няма близки, които е загубил или нещо да му липсва, но му липсва чувството за щастие. Няма чувството, че има достатъчно от това, което му е нужно. Потому как прервана, нарушена родовая защита. Вот четвертое поколение, оно также нам дает этот защитный родовой покров. И това е защото е нарушена родовата защита. Четвърто поколение ни дава точно родовата защита, усещането, че сме запазени, че има някой, който ни пази, че се намираме в сигурна среда. Мгм. Третье поколение, наши бабушки и дедушки, Трето, передают нам, активируют нашу талантливость, индивидуальность. трето поколение, това са нашите баби и дядовци. И те активират нашата индивидуалност, И нашите таланти и дарове. Да, спасибо.
И то есть насколько активно наше мышление, насколько мы можем проявиться в социуме своими талантами, навыками и быть востребованными. Доколко е активно нашето мислене, доколко можем да проявим в обществото нашите таланти и дарове, нашите способности и да бъдем успешни. То есть бабушки и дедушки активируют код таланта. И бабите и дядовците ни активират кода на нашите таланти. И деструктивные родовые программы по третьему поколению как раз нарушают это неспособность проявиться своими талантами, навыками и заработать на этом деньги, поскольку мы не можем проявиться, проявить свои таланты, и эта коммуникация с внешним миром, взаимообмен не происходит. И когато имаме развити програми в трето поколение, когато имаме нарушение на това проявяване на нашата индивидуалност, на нашата дарове, ние не сме способни да монетизираме талантите си, да го кажа на съвременен език. Ние не успяваме да ги проявиме така, че да спечелим вниманието на обществото, съответно да получим признание материално и морално и да покажем своите таланти. То есть, когда возникают деструктивные программы третьего поколения, мы словно теряем свою судьбу, то есть не живем по пути своей сути, И индивидуальности. когато имаме нарушения в трето поколение, ние де-факто не живеем своята съдба. Ние не сме способни да проявим своята индивидуалност и да изживеем това, което ни се полага. И здесь происходит потеря смысла в жизни, а, потеря реализации мечты. И тук най-честите нарушения са загуба на реализацията на мечтите, т.е. това, което душата на човека търси. Загуба на ценността на живота. И второе поколение, наши родители, передают основное — это связи между мужчиной и женщиной, связи с миром, взаимосвязи в семье с ребенком. Второ поколение, това са нашите родители. От тях ние наследяваме умението да създаваме връзки. Различни връзки. Връзки в семейството между мъжа и жената. Връзки с детето в семейството. Връзки с обществото. И мы часто наблюдаем, что неосознанно вот этот паттерн взаимоотношений между мужчиной и женщиной, между нашими родителями, мы также перенимаем. И ние много често наблюдаваме, че в своя живот ние повтаряме моделите, които сме видели в отношенията на нашите родители, между майка ни и баща ни. И если это не созидающее, а деструктивное взаимодействие, то тут проявляются программы предательства, программы потери веры, неверности, программы вины, осуждения. И ако връзката, която ние сме наблюдавали, не е съзидателна, а е негативна, деструктивна, и ние я повтаряме и в своя живот, тогава се получава програма за предателство, програма за загуба на вяра, неверност, програма за вина. Это программа боли, страдания. Различни програми за болест,
за болка, за страдание. М. И мы первое поколение. То есть вот этот вот весь багаж, который мы получаем, если есть нарушение, еще раз, родовых законов, нарушение родового порядка и э, деструктивное действие родовых программ продолжается из поколения в поколение, мы получаем это в наследие. И първото поколение сме ние. И това от седмо поколение до нас е багажа, който носим със себе си. Ако основните родови закони са нарушени, оттам произлизат различните програми, които от поколение на поколение се предават и достигат до нас. И основной момент, а, как работать с этими программами, это обрести знания. То есть первый шаг — это знать, да, и вот это вот знание и есть родология, то есть знание о роде, о родовых И, законах, о том, как происходит взаимодействие в роду. и начина да започнем да работим с тези програми е преди всичко знанието. Знанието за това какво се случва в нашия род, какви са законите, основните закони за рода, как тези програми се предават от поколение на поколение. И това знание е родологията. И как да, в дальнейшем работать с этими родовыми программами, чтобы они из деструктива приносили дар. И другото знание, което ни дава родологията е как да работим с тези деструктивни програми, за да ги трансформираме и от деструктивни те да се превърнат в дарове. Вот мы будем на нашем курсе как раз глубоко исследовать, знать уже, да, осознавать, что проявляется в нашем роду у каждого. И в нашия курс ние ще изследваме, ние ще навлизаме много дълбоко в това знание какво се случва в рода ни, как да работим с него. То есть обретать знания о роде. И я также буду передавать практические инструменты Тоест, по работе с това родом. ще бъде едно дълбоко знание за това как да работим с нашия род. И отделно Анжелика ще ни даде практически инструменти за тази работа. Да, для восстановления родовой иерархии, родового порядка. За възстановяване на реда в нашия род, за възстановяване на иерархията. И вы научитесь отслеживать родовые сценарии, программы и обнаруживать также дары своего рода. И вие ще се научите да работите с тези програми и ще се научите да виждате, да намирате даровете във вашия род. И это станет вкладом не только в вашу жизнь, но и в будущее поколение. И това ще бъде един влог, ще бъде ценност не само за вас, но и за следващите поколения. На этом я, пожалуй, завершу. Может быть, какие-то вопросы есть? И така ще завършим за сега. Може би имате въпроси, които искате да зададете. Момичета, давайте, пишете вашите въпроси или просто може да включите микрофончетата и Анжелика ще отговори. Докато вие пишете, тук искам да споделя от мой личен опит и от опита на мои клиентки. Винаги, когато отработим някоя програма, тя много бързо се проявява и в нашите деца, особено ако децата са ни малко по-големи и вече са поели така по своя жизнен път, винаги може да видим програмата. Например, когато
Аз съм преработвала програма за безволевост в жените от нашия род. Когато жените от нашия род не са имали воля, и аз съм преработвала тази програма. Не само аз се здобивах с воля, не само аз започнах много бързо да си преправям път напред, но това започна да се проявява и в моите дъщери. Когато аз преди доста години отработвах програми за безпаричие, за бедност в моя род, защото в моя род никога не е имало някакви много богати хора, всички са били средностатистически. Слава Богу, не е имало и така доста и финансови престъпления, но когато аз отработвах тези програми за бедност, не само аз започнах да живея в изобилие и въобще да живея живота на мечтите си, но това изобилие започна да се проявява и при моите деца. Внуци нямам, но някой ден, може би, тези програми, които аз съм отработила, сте се превърнали в позитивни и в моите внуци. Дара, можеш набързичко да преведеш. Да, Марина рассказывает, что программы, над которыми она работала, которых она отработала, эта отработка отразилась не только на ее жизнь, но и на жизнь ее дочерей, ее детей. И она сейчас сказала про программу безденежья, про программу безвольности, и как отработка этих программ проявилась уже у ее дочерей очень-очень быстро. И, кстати, вот сразу возник вопрос. Одна из наших участниц спрашивает, а переработка этих программ влияет ли на наших детей? То есть Марина почти ответила, но если ты хочешь что-то добавить. Да, конечно. Мы работаем с родовым полем целостно, да, и наш опыт исцеления также записывается в родовое поле. Это влияет и на детей, и часто я наблюдаю, что у, допустим, братьев и сестер также меняется. Допустим, не могли родить, приходят детки. А когато ние отработваме различни родови програми, когато работим с нашия род, ние работим с цялото родово поле. Не се конкретизираме в някаква точка или в някой представител на нашия род. И това, което ние отработим, програмите, то се записва в общото родово поле и влияе отново на целия род. Не само на нас, на децата ни, на внуците ни и много често и на паралелните клони. Тоест, ако ние работим върху някоя програма, това се отразява и на нашите братя и сестри. И много често, когато идва семейство с проблем, не могат да си имат дете, след работа с рода много често се появяват дечица не само в това семейство, но и при братя, сестри. Аз това мога да го потвърдя от множеството обратни връзки на мои клиенти. Анжелика е така наш преподавател за българската аудитория вече много, много години, сигурно 6-7, не помня колко години. И много пъти, понеже аз работя като психолог с жени с репродуктивни проблеми и телесна терапия, но много често, когато проблема не е в репродуктивните способности на самата жена, а е някъде в рода, аз съм препращала моите клиентки на курсовете при Анжелика, точно с различни родови практики. И след това много бързо, ако проблема е бил там в рода, жените са зачевали. Дори имаме случаи, когато всъщност майки са правили родови практики, не самите жени с репродуктивни проблеми, а техните майки са правили различни родови практики и след това дъщерите им са зачевали. Това е още едно доказателство, че когато някой от рода работи с родовото поле, тази енергия отива в всичките и клонове, и в корените, и в короната. Да, Марина подтвердила от практики,
Мы уже, вернее, не мы, а ты столько лет уже преподаешь, и когда она работала с женщинами как психолог, и проблема не была в репродуктивной системе женщины, тогда очень быстро после работы с родом она успевала зачать. И даже Мгм. если, скажем, не сама женщина, ее мама работала с родом, тогда уже дочь успевала зачать и родить. Это очень ценно и для меня становится э, большим вкладом моей работы в продолжение родов. Да, и Анжелика казва, че за нея това е много ценно и това е нейната, грубо да кажа, инвестиция, но не намирам по-хубава дума в продължението на родовете. Във всички курсове, които въобще Анжелика Родови е правила за българската аудитория, мога да кажа, че над 1000 жени, точно колко са не мога да кажа, но над 1000 българки, специално българки, са минали през курсове на Анжелика и винаги имам на 100% обратни връзки от всички клиентки след тази дълбока родова терапия. Мгм. И на всех курсах общее число, наверное, больше 1000. И у Марины всегда стопроцентная обратная связь с нашими участниками, то есть она знает, что происходит у них после работы с родом. Мгм. Тъй, Да, че, очень ценно. скъпи дами, добре сте дошли в курса по родология с Анжелика. Той започва точно на 14 април. Този курс се състои в 4 3-часови срещи, около 3 часа са Мгм. срещи. Нали? Да, Да. 4 около срещи, 9 часов будет. да, около 3 часа. Разбира се, имате и домашни, които да си правите. И ще можете да работите с вашите родови програми, ако имате импулс, ако имате желание, разбира се, и трябва да очаквате много дълбоки промени във вашия живот. Това не е просто някакъв семинар, на който ще присъствате, ще слушате някакви неща, както сега Анжелика обясни. По време на този курс ще има много практически задачи, родови практики, които ще правите, за да идентифицирате програмите в своя род и да ги освобождавате и в същото време да се възползвате от даровете, от дарбите на рода. Аз ви пуснах линк към събитието. На всички, които ще гледат това събитие на запис, могат да открият събитието с Анжелика по родология на сайта чародея.com в секция онлайн събития или просто да пишат на лично съобщение в Instagram, Viber, TikTok, също така в моите платформи и на сайта. Имате ли някакви други въпроси, с които можем така да ви бъдем полезни, да отговорим? Аз не виждам други въпроси. Я. Благодаря на Анжелика за това включване. Спасибо тебе за участие. Благодарю за возможность, и мы уже встретимся через неделю. Благодарим за възможността и ще се срещнем след седмица. Искам да благодаря и на Дара. Дара така винаги ни помага с превода с Анжелика. За мен е И да, удоволствие. на 14 ще се видим всички, надявам се. Спокойна вечер! Спокойной вечер. Хорошего вечера. Красного вечера.